Милиони. 04.25. Това не знам дата ли е, точно какво е. 4.25. Ще разберем. О, Са не са като преди, да са истински. Израстахме с ташаци в тия мръсни махали. Са не знаят какво е чест, бате, вервай ми. Правят ти се на мъже, ама отвътре са жени. 0425 се роди звезда. Те дори не подозираха какво ги чака. Беше просто твърде малък и не разбра, че да е герой от филмите му е съдбата. Знаеш каква е дефиницията? Гони го полиция, спи с пътлака до главата, но стоп е на мисия. Готин като готи, впечатава ги с визия. Нищо не работи, а е фашка с мангизия. Те го подценяваха, той даваше газ, защото друг вариант нямаше. Сякаш просто правеше това, което правеше. Не почувства страх, но се пазаше, внимаваше. Тутките го искаха и той им го даваше. Той е Фреди Крюгер, топ като Пачино. Скарфейс, през погледа на Тарантино. Той е Рик Рос, истинския Рик Рос. Улицата го обича, там за него ти си гост. Са не са като преди, да са истински. Израстахме с ташаци в тия мръсни махали. Са не знаят какво е чест, бате, вервай ми. Правят ти се на мъже, ама отвътре са жени. Куче с ДНК на вълк, гази враговете. Сам избра да бъде пръв между зверовете. От предатели изгуби вяра в доброто. Дявола го изкуши и прегърна злото. Щот парата е мастия, кът си нямал искаш още. Ще шива на хартия, всеки вика дай ми повече. Казва, че Бог е велик, но то е високо. А дявола в огледалото ти вика споко. Моли се дълбоко. От обществото. кога да спра, бе, човек? Кога да спра? Даже топло ми стана, ма. Чакай, това звучи много грешно. Да уточним, не гледам аниме, както един легендарен стример е казал. Знаете си го. Кога да я спра, бе, човек? Мисъл, велик. Не знам на всички камчета велики. Не велик, песента е много яка. Наистина. Тотално различен стил от предишните три, в които слушах. Няма нищо общо. И се замахва за неща, които принципно не са окей, но самото надграждане, факта, че ще има три куплета, мен ме кефи много, звучи ми на нещо олдскул, защото той милионката май е олдскул, сега ще се изложи. Звучи ми на нещо в стил 42, но това си е неговия стил от втората арабка. Си го знам, че това си е неговия стил и е много мощен, много ми харесва. Продължавам. Дявола в огледалото ти вика споко. Моли се дълбоко. От обществото мразен, затова го мразеше. Взе го параноя, но тя го пазеше. Главата гордо горе никога не лазеше. С куки не играеше, защото ги мразеше. Да оцелява сам, трениран и обучен. За своите беше брат, за враговете. Кара ритъма! Дори душманите не смееха да го обидат. Накара ги да се насират, като го видят. Са не са като преди, да са истински. Израстахме с ташаци в тия мръсни махали. Са не знаят какво е чест, бате, вервай ми. Правят ти се на мъже, ама отвътре са жени. Са не са като преди, да са истински. Израстахме с ташаци в тия мръсни махали. Са не знаят какво е чест, бате, вервай ми. Правят ти се на мъже, ама отвътре са жени. Чакай, май ще каже нещо. Много време остави. Ще има някаква развъртка. Не, Картела Рекърд вече. Нещо много готина песничка. Не разбрах, нали? Някой, ако знае, мога ми обясни какво е 04.25, аз наистина не хващам. Но милиони, неговия си стил, разчупено, става за парти, става хубаво. Нали? Клипа много як в частите, в които е той, частите, които са момичетата, малко деца размята там, аз на чалга клип. И е малко странно, че той не е там. Според мен трябваше той да е до мацките, както обикновено е в други негови клипове даже. И отново аз бях метачето. Мерси, че гледахте. Ако искате да слушате милиони, отидете в Карцела Рекърд. Ако искате да гледате още мои реакции, може да се абонирате за мен. Ако искате да реагирам на нещо, пишете ми в коментарите предложения. Мерси, че гледах. Айде!